Здравейте, приятели! За всички онези, които искат да бъдат една по-добра версия на самите себе си и за всички онези, които искат да разберат по-добре света, в който живеем, продължаваме нашата тема за тайните общества и тайните служби. Отговарям на въпроси на много от приятелите, които питаха какво да четат по темата. И всъщност днес ще представя, ще разкажа за една книга, която влиза в задължителната библиотека на онзи, който се интересува сериозно от тайните служби и тайните общества, а и от връзката между тях. Тази книга, която виждате тук отзад, Spycatcher от Питър Райт, бивш асистент директор на MI5, да кажем помощник директор на английското контраразузнаване на Secret Intelligence Service. Тя е написана в съавторство с един журналист, Пол Гринграс. Питър Райт разказва своята автобиография и журналиста вече оформи в съответната подходяща литературна форма. Книгата е забележителна не само с това, че е написана от високо поставен служител от английските тайни служби, но и с това, че се превръща в световен бестселър, като немалка заслуга за това има и самите английски тайни служби и английското правителство, които по всякакъв начин се опитват да забранят, да предотвратят нейното излизане на бял свят, но всъщност те получават забрана книгата да бъде публикувана в Великобритания и Питър Райт се принуждава да публикува книгата в Австралия. Secret Service се опитва да направи всичко възможно да предотврати публикуването и в Австралия и където и да е било по света, обаче не успява. По-скоро постига обратен ефект. Както сте чували, няма лоша реклама. Още със самото си излизане и с перипетиите около излизането си, книгата предизвиква скандал, който скандал, както казва Кристофър Ендрю, това е официалният историк на английските тайни служби, с този скандал около издаването на книгата, авторите на скандала всъщност правят и една индиректна, незаслужена реклама, както на книгата, така и на авторът. Питър Райт покрай издаването на тази книга и покрай скандалите, които са съпътствани с нея и с неговото напускане на тайните служби, се преселва в Австралия, става австралийски гражданин и той е добре известен на онези, които следят темата, давал е многобройни интервюта, както за периодичния печат, така и за телевизията. Някои от тези интервюта са достъпни в YouTube, съветвам ви да ги изгледате. Всеки, който се интересува от темата на тайните служби, ще научи много интересни неща от човек, който е заемал изключително висок пост в английските тайни служби и който познава нещата отвътре, може да се каже от кухнята на тайните служби. Книгата е написана много интересно. Тя представлява една хронология на
кажем, автобиографията на автора, като той така съвсем накратко се спира на своите детски и юношески години, своето семейство и после преминава вече, разказва за своето постъпване в английските тайни служби и по-точно в MI5, това е контраразузнаването, Intelligence Secret Service, и за дългогодишната си работа. И то в един много интересен период, т.е. той хваща Питера и хваща Питер гребенът на вълната на техническото превъоръжаване на тайните служби, т.е. на въвеждането на най-модерна съвременна електронна техника за прослушване, за проследяване на разговори, за тайно записване на разговори и съответно за обработката с компютри. Тоест, това са първите години, когато въвеждането на този вид шпионска техника става нещо като хит в тайните служби. Английските тайни служби, американските, съответно руските, другите усилено започват да се превъоръжават технически. И самият автор е специалист в това отношение. Преди да постъпи в тайните служби, той е работил известно време по контракт за тях. Общо взето кариерата му започва в известната фирма Маркони. Знаете, това е фирма, която се занимава с всичко, което е свързано с радио, радиотехника, записваща техника и така нататък. Съответно там Питър Райт получава подходяща квалификация. И вече тази квалификация с течение на времето започва да бъде използвана от английските тайни служби и в един момент те го поканват да се присъедини към тях, първо като консултант и след това вече като служител на договор и след това като постоянен служител. И поради своите наистина високи технически и делови качества, Питър Райт се издига високо в иерархията и стига точно до тази позиция, помощник директор на английското контраразузнаване. Тоест той познава нещата от първо лице и нещо повече не се страхува да ги опише. Както казват двете езици, едно към едно. И според неговите работодатели от MI5, с това той нарушава така нареченото споразумение за неразглашение и бива обвинен в това, че е издал много тайни, нарушил е служебната тайна, говори за неща, за които би трябвало висшите служители да се въздържат и така нататък, но всъщност може да се каже, че в случая Питър Райт взема една активна гражданска позиция. Общо взето, когато стига до този пост помощник директор, асистиращ директор, той се сблъсква с една действителност, която е далече от идеалната. Оказва се, че по върховете в тайните служби, както разбира се пишат и говорят и други автори и други хора от кухнята, нещата не са така гладки, както би предположил някой наискушен. По времето, когато Питър Райт постъпва в
службите. Ким Филби още не е избягал в Москва, но неговите съратници от Кембриджската петорка, Бърджис и Маклин, вече са направили това. В това време още не са разкрити четвъртият член на петорката от Кембридж, това е Антони Блънт, и петият член Джон Кейм Крус. Т.е. Райт попада в службите именно в един такъв доста турбулентен момент, в един бурен момент, когато напрежението вътре в самите служби и напрежението между английските и американските тайни служби е доста високо. Когато постъпва в службите, директор на MI5 е известният в тези кръгове Дик Уайт, един изключително високо надарен администратор, човек, който умее да работи с кадрите и който всъщност започва изграждането на техническото превъоръжаване на английското контраразузнаване. Поради ротацията, която е неизбежна в службите, Питър Райт бива преместен от MI5 като директор в MI6 и на освободеният от него пост бива назначен Роджер Холис. Роджер Холис е много любопитна фигура. Всъщност, тук трябва да се върнем малко назад. За ръководител на MI5 дълго време е била спрягана кандидатурата на самият фамозно известен Ким Филби. И всъщност той затова е бил изпратен във Вашингтон като представител на английското разузнаване във Вашингтон като офицер за свръзка, като се е смятало, че след завръщането си в Лондон той ще застане начало на или на MI6 или на MI5. Но точно тогава се случва скандала с Бърджис и Маклин, тяхното бягство в Москва и тяхното разобличаване като съветски шпиони, което намалява или направо унищожава шансовете на Филби да застане начало на някои от двете известни британски тайни служби. Тук злите езици говорят и друго, че това е всъщност една задкулисна интрига на КГБ, чието ръководители преценяват, че Филби вече е изгубил шансове да застане начало на тайните служби, или други казват, че доверието в Москва към него е било силно нарушено и затова руснаците залагат на друг свой агент, именно на Роджер Холис. Името на Роджер Холис е било нееднократно спрягано като евентуален съветски агент, съветски шпионин в MI5 и изобщо в английската, англосаксонската разузнавателна общност. Кристофър Ендрю в своята авторизирана история на английското разузнаване яростно отрича тази теория, като нарича това безоснователни предположения, клюки, сплетни. Но за разлика от него, много други анализатори, много други разследващи журналисти, автори са на точно обратното мнение, че има неоспорими доказателства, че Роджер Холис е вероятно, така да го наречем условно, шестият човек,
Тъй като този прочута кембриджка петорка далеч, нали тя не се е състояла само от тези петимата, които са разкрити. Може да са били 5, може да са били 10, 15 и много повече или по-малко. Точната цифра никога няма да научим. Но това, което е безспорно, че НКВД, по-късно КГБ, активно вербува агенти в Великобритания и в някои случаи твърде успешно. И разбира се, може да се допусне, че освен тези, които са разобличени, има и други, които, чието имена не са известни до ден днешен, може би и никога няма да станат известни. По времето, когато Питър Райт работи в службите, са разкрити двама такива съветски агенти. Един е Гордън Лонсдейл. Това е руснак, който приема двойна самоличност и всъщност много успешно работи, но той бива разкрит, арестуван и така нататък. И също другият агент, който е Блейк. И предстои да бъде разобличен или да се саморазобличи Ким Филби с бягството си в Москва. Питър Райт лично се е срещал с Филби, има така лична представа от неговата личност. А освен това, неговите технически умения са били използвани при записване на разпитите на Филби в Лондон и в Бейрут. Но всъщност тук думата разпити, тя е в кавички. Самият Питър Райт с голяма изненада в книгата си споделя, че това всъщност не са били никакви разпити, а по-скоро едни съвсем приятелски разговори или интервюта на Филби с негови висши колеги и лични приятели, които са минали така в, може да се каже, съвсем дружеска атмосфера. Нещо, което американците забелязват и оценяват, така да се каже, по достоинство. И това е една от причината за дълги години занапред ЦРУ и ФБР да изгубят доверието си към английското разузнаване, към английското контраразузнаване. Именно в този период може да се каже, че в отношенията между англичани и американци вътре в разузнавателната общност настъпва някакво така забележимо охлаждане. Една от страна на британците чувство за вина, от страна на американците чувство за подозрителност, недоверие. Самият многогодишен директор на ФБР, Едгар Хувър, е бил настроен много против английските тайни служби. Той е смятал, че в тях има проникване на много високо ниво и че това проникване далеч не се изчерпва с петимата от Кембридж, с Бърджи, с Маклин, след това с Филби, когато бива разобличен, после с Антони Бонд и накрая с Джон Кен Крус и Джим Енгълтън, директора по контраразузнаване на ЦРУ, е бил на същото време. Той е смятал, че английските тайни служби продължават да действат на най-високо ниво, предполагаеми съветски агенти, съветски шпиони, именно като един от тях, авторът на Spycatcher, Питър Райт, посочва и Холис. Холис е фигура, която е по-скоро принадлежаща към истеблишмента,
Той не е някакъв изтъкнат капацитет в разузнаването. Бива назначен на тази си длъжност по-скоро заради своите връзки и от своите стари приятели в училище, в университета. Тоест, когато бива издигнат за директор на MI5, неговите колеги така смятат, че той не е блестял с никакви особени нито постижения в тази област, нито с някакви особени качества. По-скоро е бил сивият кандидат. И Питър Райт така съвсем директно го посочва като евентуалният съветски агент, агент на КГБ, шпионин на КГБ в ръководството на английските тайни служби. Разбира се, това в книгата е много добре аргументирано с многобройни цитати, с многобройни доказателства. Всъщност това мнение, че Роджер Холис е евентуално съветски шпионин, се споделя и от други колеги на Питър Райт. Той е така първият, който го озвучава на глас и чрез тази книга го прави широко известно. Когато биват анализирани редица провали на английските тайни служби, в един момент започва едно вътрешно разследване. Какви са причините на тези провали, като се търси, нали, евентуално персонални отговорници, персонални виновници за тях. И когато биват анализирани многобройни случаи в продължение на десетки години от краят на Втората световна война до към някъде 60-70-те години, се оформя един списък с 5 имена, които кандидатстват за тази роля на съветски шпиони в английските тайни служби, като начало в списъка на първо място е Роджер Холис и на второ място е неговият заместник Митчел. И този кръг от петима подозирани в измяна бива решено да бъде подложен така под лупа, дали да се приемат и да се отхвърлят доводите за и против. И с много така усилия, с много противоречия започва вече по-сериозно вътрешно разследване. И Питър Райт описва това всичко много подробно. По фази, съпротивата да се прави такова вътрешно разследване е била огромна, тъй като е хото от скандала с Бърджис и Маклейн още, нали, продължава да звучи. Филби, въпреки че по това време още е кореспондент в Бейрут на два от английските много известни икономисти, обзървани периодични издания, Филби също е под сериозно подозрение. Няколко кратно, нали, бива извикан на събеседване, както стана дума. Той, разбира се, нищо не признава. Отрича, нали, всякаква връзка с НКВД, с КГБ. Но от друга страна и недоверието към него расте, но започва да се оформя и едно така аргументирано подозрение, че далеч Филби не е единствения, че върховете на английските тайни служби има друга къртица.
Нещата стигат до премьер-министъра, до постоянния секретар на Foreign Office, който курира дейността на тайните служби. Макар и трудно, накрая бива даден ход на това вътрешно разследване, като самият Питър Райт играе много важна роля в него. Той осигурява техническата поддръжка, техническата част на разследването, т.е. инсталирането на скрито видеонаблюдение, на скрити микрофони в кабинетите и по домовете на заподозрените личности. Но самият Питър Райт приема тази своя задача така много при сърце и освен чисто официалните си функции, започва и едно паралелно, да го наречем, свое вътрешно лично разследване, тъй като усеща, че неговият шеф Роджер Холес и заместникът, който е Мичел, започват да проявяват към него силно недоверие, така оформя се някакво отрицателно отношение и изобщо те се опитват по всякакъв начин да го отстранят от участие в разследването, което пък убеждава самия Питър Райт, че вероятно е на прав път, но както сами може да предположите, много е трудно за един подчинен да разследва своя началник, в случая Роджер Холис, и Питър Райт тогава решава да намери някакъв обиколен път да бъде разобличен Холис, т.е. да се направи пълно разследване на останалите четирима кандидати, но всъщност тези четвъртият, петият, третият кандидат отпадат от само себе си. Оказва се, че не е възможно изтичането на информация към КГБ, към руснаците да е станало чрез тях. И накрая се оформя една шортлиста, един кратък списък, в който фигурират само имената на началникът, на директорът на службата Роджер Холес и на неговият заместник Митчел. И затова разследването на Питър Райт се насочва главно към Митчел, защото ако бъде елиминирано подозрението към Митчел, единствения, върху който ще падне така съмнението, остава Питър Райт. Естествено, че Роджер Холис не дава разрешение дълго време да бъде започнато разследване срещу неговият заместник с аргумента, че това ще е отново бъркане с пръст в раната, отново ще създаде недоверие както вътре в службите, така и между английските и американските партньори. И въпреки това, обаче, Питър Райт решава да действа през главата на Холис. Среща се с директора на MI6, Дик Уайт, който е негов бивш ръководител в MI5. Дик Уайт така се съгласява да подкрепи подобна инициатива. Това влиза и в кръга, разбира се, на неговите служебни задължения до някъде, доколкото и в MI6 има контрразузнавателен отдел. И тогава е една среща между Питър Райт, Дик Уайт и постоянният секретар на Foreign Office, после на министърът на вътрешните работи, се решава все пак да бъде дадено зелена улица на такова разследване, при условие, че
То наистина остане така вътре в рамките на службите и бъде проведено съвсем дискретно, без да се вдига шум, точно поради това да не се създава първо вътрешно напрежение в самите служби и второ да не бъдат отново американските партньори, нали, така поставени пред избора дали да продължат да имат доверие към английските тайни служби, като това доверие вече, нали, както казахме, през онзи период е било силно разклатено. И когато започва вече техническото наблюдение в кабинета на заместникът на Холис на Мичел са инсталирани скрити видеокамери, скрити микрофони и започва вече постъпват първите данни, започва техния анализ, като че ли Питър Райт, авторът на тази книга, все повече и повече се утвърждава в своето заключение, че Роджер Холис е евентуалната къртица, евентуалния съветски шпионин на най-високо ниво в британските тайни служби. Сега няма да ви разказвам по-нататък какво става във втората част на книгата, за да имате интерес да я прочетете. Поне тези от вас, които се интересуват от темата. Тук ще акцентирам върху един много любопитен детайл, който е интересен с това, че показва в така любопитна светлина отношенията между тайните служби и тайните общества. Ние вече няколкократно говорихме за тази тема, че особено английските тайни служби, те са дълбоко свързани в своя генезис с английските тайни общества, с английските затворени аристократични клубове, разбира се, с масонството в Великобритания. И когато започва това разследване и се разбира, че Питър Райт играе водеща роля в него, един от неговите колеги, който също така е убеден в тази от това време теория, че евентуално или Роджер Холис, или неговия заместник Мичел са евентуалните съветски шпиони в английските тайни служби. Той задава на Питър Райт директно един много интересен въпрос. Вие, казва, масон ли сте? И Питър Райт с изненада отговаря: не, не съм масон. И в отговор чува: да, не приличат да сте такъв. Но всъщност това не е въпрос. Както може да се сетите, това е по-скоро светване на една червена лампичка. Този колега директно посочва така на Питър Райт, че факта, че той не е масон, му затваря достъпа до вътрешното ниво, до нивото, на което действително се случват нещата в британските тайни служби. Разбира се, това е същото, за което говорихме и преди, което е и публична тайна, за което не се говори много, че тайните служби поначало имат двойно дъно, тройно дъно. Даже да не продължавам нататък, но лоялността понякога не е към тайните служби, а тя е към колегите, към тях, към хората, с които си учил в дадено
училище, в Итон, в Уестминстър, в Кембридж и в Оксфорд, с приятелите, с които си пиеш уискито в съответните аристократични клубове за джентълмени. Питър Райт по своя происход не принадлежи към тази кохорта английски хора от истеблишмента, лица с високи привилегии, родени, както се казва, с златна лъжица в устата. Напротив, той произлиза от съвсем обикновено семейство. Никога не се е ползвал с привилегии да учи в Итън и в Уестминстър, там където са учили и Холис, и Филби, и всички онези, които застават начало на английските тайни служби през един или друг период. По-скоро тук Питър Райт, нали, както се вижда и от тази автобиография, той се издига на достига високо положение в английските тайни служби, не благодарение на някакви връзки и контакти в висшето общество, в истеблишмента, а само единствено благодарение на своята компетентност, техническа компетентност в този род техника, с който започва в онзи период техническото превъоръжаване на службите, не само на английски, а че американски и други. И един вид тези професионалисти, които произхождат от класата с привилегии, гледат на Питър Райт така малко като на външен човек, като на истър сак, на който не трябва да се има пълно доверие. И всъщност тази липса на доверие, на съпричастност към неговата работа, очевидно и дълбоко го е засегнала, дълбоко го е обидила. И написването на тази книга е и като че ли част от неговото отмъщение към този свят на привилегии, свят на затворени аристократични клубове, свят на масонски лози, свят на Foreign Office, където Питър Райт се чувства като чужд елемент, не в свои води. Разбира се, в отговор на тази своя неприязън, той получава съответно многократно по-голяма неприязън и от отсрещната страна. И до ден днешен неговото име за английските тайни служби се явява, нали, като синоним, ако не на предателство, то на абсолютно нежелателно поведение за един бивш високопоставен служител. И до ден днешен в различни изследвания, анализи, името на Питър Райт се споменава. Значи той, между другото, дава и много интересни подробности относно Филби. Последният разговор с Филби, последното интервю, което той дава пред английските си колеги, това е в Бейрут, когато един негов личен приятел от службите, Томас Елиот, бива изпратен специално да го интервюира и ако може да изтръгне от него, в кавички, разбира се, да постигне някакво самопризнание от страна на Филби. Отначало там е трябвало да замине друг офицер от тайните служби, но изглежда поради това, че много от бившите колеги на Филби не са вярвали в теорията по това време, не потвърдена, че той е съветски агент. Т.
Тя е решава все пак да не го подлагат на излишен риск, на излишно унижение и затова изпращат за интервю с него, негов близък приятел, това си въпросния Томас Елиот. И в квартирата, където се провежда съответното интервю, също бива инсталиран скрит микрофон и разговорът се записва, за да бъде по-късно анализирано евентуалното самопризнание на Филби. И Питър Райт взима директно участие в тази операция. Той многократно прослушва записаният разговор и стига до един извод. Първо, че това отново пак да кажа за кой, че това далеч не е разпит, а това е така съвсем приятелски разговор, интервю на двама бивши колеги и може би не толкова бивши, но и настоящи приятели, като Елиот и Филби, в което обаче Филби прави това, което никой не е очаквал от него, прави изключително изненадващо признание. Но това признание не е така в прекия смисъл някакво саморазобличение, той по-скоро така с доста обтекаеми думи, нали, изтъква, че всъщност става въпрос, това е периодът от преди Втората световна война, когато нацистската опасност за Европа вече е съвсем ясно очевидна, преследванията срещу евреите вече са започнали, ясно е, че в Германия се установил един нацистски режим, който е враждебен на свободния демократичен свят, че по това време Великобритания, Съединените щати и Съветския съюз всъщност са съюзници срещу общата нацистска опасност и всъщност тази петорка от Кембридж, тя работи именно в интерес на борбата срещу общия враг, който е нацистка Германия. Тоест това признание, така в кавички условно на Филби, то не е точно признание, то по-скоро един вид оправдание на неговата дейност и на дейността на неговите съратници от петорката. Това е един вид морално оневиняване, морално оправдание и дори заемането на така на високо морална в кавички позиция. Тук апропо вече стана дума, че когато англичаните разшифроват шифъра на Енигма, това е немската шифровална машина, и вече когато разполагат с немските кодове, те успяват да дешифрират огромен брой немски документи, които обаче отказват да предоставят на своите съветски съюзници, ситуативни съюзници по това време, в борбата срещу нацистска Германия. И тогава в рамките на тази петорка се взима едно решение да бъдат изпращани на Москва, на КГБ, на НКВД по това време по-точно. Тези документи, разшифровани от английските служби в Блечи парк, това е, там се намира дешифровалното управление, тези документи да бъдат изпращани неофициално на Съветския съюз, за да бъде подпомогната борбата срещу общия враг, срещу Германия. Всъщност това далеч не е позиция на само на Филби или на петорката. Това е позиция на много други служители в английските тайни служби, включително и на известният Виктор Ротшилд, принадлежащ към фамилията финансисти Ротшилд,
Той е близък приятел на Филби, на Антони Блант, на Бърджис и вече, както споделихме в други наши видеа, дори се смята, че те принадлежат към един вид затворен и таен илюминистичен клуб или илюминистско общество. Общество, което си поставя за цел да балансира геополитическите, геостратегическите интереси на великите сили, като не допуска нито една от тях да вземе особен превес над другите, тъй като това би поставило световният мир пред огромна опасност. Нали? Тази позиция тя не е само интересна, но и до голяма степен може да бъде оправдана, още повече, че, нали, както казах, тя се е споделяла от както в самите английски тайни служби, така и отвъд океана и сред много колеги от американските служби, от ФБР, от ЦРУ. По това време на войната това е ОССЕ, бюрото за стратегически изследвания, оглавявано по-късно вече от Алан Дълес, който е първия директор на ЦРУ, т.е. имало е такова разбиране, както във висшето общество, така и в затворените аристократични клубовете, така и зад стените на масонските ложи и така нататък, че трябва да има равновесие, трябва да има баланс в международните отношения, в геополитическите баланси, да се търси някаква формула на мирно съвместно съществуване в периода, особено след войната, когато вече американците придобиват ядрено оръжие и за един кратък период от време се явяват, нали, като обладатели на атомната бомба и като военна сила номер едно. И тук може да се предположи, че изтичането на американските ядрени съвети, тайни към Съветския съюз, не е станало случайно. Тук особена роля, Питър Райт това го отбелязва също в книгата си на няколко места, играе Маклейн, един от петорката, който работи в една комисия по ядрени изследвания във Вашингтон по времето, когато работи в английското посолство във Вашингтон. И Маклейн е в пряка връзка с Клаус Фукс. Това е немски физик, който някъде от 1939 година напуска Германия и работи и започва работа в Съединените щати по своята специалност в областта на ядрените изследвания и по-късно работи върху създаването на ядреното оръжие от американците. Тоест може да се предположи, че това изтичане също е било така, било с негласното и задкулисно одобрение, а някои езици казват дори с съдействието на този вътрешен кръг. Между другото, към самия Виктор Ротшилд също е имало такива, да кажем, обвинения, че той евентуално би могъл да бъде съветски агент. Разбира се, те са опровергани, поне с нищо не са доказани. И най-вероятно това е така. Както казах вече в едно от предишното видео, трудно е човек да допусне, че личност на такова високо ниво би си позволил да бъде нечи чужди агент. И хората на това ниво са по-скоро самостоятелни играчи или
участници в една колективна геостратегическа, геополитическа игра на много по-високо, наднационално, международно, някои биха казали интернационално, глобално ниво. Така е в този случай. Питър Райт, между другото, което направи така лично ми направи впечатление, с много добри думи към Виктор Ротшилд. Той няколко пъти се среща с него и Виктор Ротшилд му оказва много сериозна помощ с финансиране, с консултации, с създаване на връзки, на контакти, както в неговата пряка работа, техническото превъоръжаване на тайните служби, така и в това вътрешно разследване да бъде установена коя е къртицата на най-високо ниво. Това разследване бива категорично подкрепено от Виктор Ротшилд, въпреки че, както многократно казахме, той е свързан с дълбоки приятелски връзки и с Филби, и с Блънт, и с Бърджис. Но очевидно, че това, тази вътрешна група, тази общност затворена, тя има своето влияние, както казахме, не само в Великобритания, но и от другата страна на Атлантическия океан, на най-високо ниво в Съединените щати. И това и обяснява до някъде, защо към нито един от членовете на Кембриджката петорка никога не бива предприето никакво сериозно разследване, да не говорим за осъждане или така нататък. Дори не се стига до повдигане на обвинения и петимата, което е интересно, никога не са били разпитвани в истинския смисъл на думата. С тях са били проведени разговори, интервюта в доста така джентълменски, приятелски тон. Те са били документирани и въпросът винаги е бил сваден от дневен ред. Това се опитал. Съществувала е така тенденция напрежението да бъде потушено, да остане така в вътрешни рамките на разузнавателната общност. Разбира се, излизат наява по-късно в печата, в парламента се получава един скандал, когато Маргарет Тачер си позволява да разобличи Антони Блънт като четвъртия човек от петорката. Това, между другото, и така коства премиерския пост. И когато тя бива да се, така да се каже, си подава оставката, бива свалена, бива бламирана от Даунинг Стрийт 10, се чува една така реплика, най-после тази яснавка се махна. Няма да казвам кой е автор на тази реплика, но това е много високо в обществената иерархия. Антони Блънт, разбира се, тук Питър Райт го споменава също на няколко места. Това е изключително интересна фигура. Може би си заслужава да се спрем в някое друго наше видео и върху него. Тук само в скоби ще кажа, че Блънт, публична тайна е, че това е незаконен син на крал Джордж Пети. Да не говорим, че пазител на кралската колекция от произведения на изкуството
И чак при своето разобличаване, пак в кавички, на 72-а година, той продължава да заема този пост. Но това са вече така подробности. Питър Райт се е срещал с тези хора, работи в тази атмосфера, има, така да се каже, информация отвътре, от кухнята. Книгата е написана много четивно. Този неговият съавтор, журналист Пол Гринграс, е оформил материала просто безупречно, така че всички, които искат да бъдат една по-добра версия на самите себе си и които искат да разберат по-добре света, в който живеем, ги съветвам да почитат тази книга. Ако не в оригинална английски, книгата може да се намери на български под заглавието Овец на шпиони. Това е за сега. Разбира се, ако имате въпроси, мнения, са добре дошли и бъдете здрави!